Здравейте, хора! Сега ще видите какво ще нарисувам с вас. Ако се чуете, защото тук имам клечки за уши, просто защото самата картина ще я направим с клечки за уши. Ако още не се сетили какво ще рисувам, ще нарисувам слънчоглед. Ето, взимам си кафявото, но първо кафявото по средата на слънчогледа, кръгчето. Първо взимаме си една мокра чеша и я топваме в боята. След това, като боята става много кафява, в смисъл да се намакря, защото моята е суха. А сега, като намокрихме боята, идва ред да потопим с клечка за уши. И сега почваме леко къде правим едно кръгче от такива. По принцип трябваше да станат едни такива големи, обаче не знам, защо при мен стават толкова манички. Не знам изобщо кой ще ги забележи. Явно хора се е отказало, че ще направим малки слънчогледчета, защото аз мислех, че ще направя един огромен слънчоглед из цялата картина, но се е оказало, че не става и ще направим малки слънчогледчета. Хора, ще използвам още една клечка. Хора, най-накрая стана. Хора, ще се видим, докато направя тук този слънчоглед и още малко слънчогледчета. И хора, довърших това цветенце и сега и тук почвах още едно отгоре и направих още едно. Така, стана така. Тук мисля да има една вазичка, само за това цвете, а само за тези трите. Да има една голяма вазичка, а за това цветенце да има и тук още една вазичка. И да, хора, мисля да се срещнем във втора част, защото няма да ми стигне. И чао от мен! И ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала. Страшно много ви благодаря, че стигнахме 100 абоната. А от мен, чао! И не забравяйте да се абонирате, за да стигнем 200 абоната.